Така, здравейте на всички. Искам да ви видя. Как ще ви видя? Искам да видя дали се чувам и другите отстрани мен дали се чуват. Ето. Така. Пишем примерно сида. Пандикам. Внимавай се да се стъпим, И Лойген Building Terrain. Така. Ето е програмата. Ето я. С пауза е с F8. Аз ще се върна след малко. Така, отново съм тук. Вижте сам какъв готин сид. И опа. Не опа. Ето и тук може да оцелявам в най-скоро време. Това исках да ви кажа. Да. И като за край на епизода ще туша този агън и ще се опитам да направя един чалендж или предизвикателство. Ето. Флата, но мишката ми е ужасна, ето. Не можах. Както виждате ме спална. Ето тук. Ето там умряхме. Така. Ами това ще е за сега от мене. Абонирайте се. Надявам се клипа да ви хареса. И довиждане за сега и до скоро.